Рентите са най-верни ориентир за качеството на производство в даден район и за възможностите на арендаторите. Най-висока за стопанската година е рентната вноска в землищата на малките села на община Кобрат. В района на Медовене, рентата е достигнала 90 лева на декар, което е най-високата стойност до момента. В землищата на селата званарци за другая е тучелари, рентата е между 77 и 85 лева. Така кобрат се очертава района с най-високи ренти, докато през предишни години начало бе община изперих, където са съсредоточени големи зърнопроизводители. При рентите за земи с трайни насъждения, най-високо е заплащането в експериското село Яким Груево, където достига близо 170 лева на декар. На другия полюс е община Самуил, където има трайни насъждения с едва 5 лева рента на декар.